Днес в Бургас имаме клон на Националната художествена академия, изгражда се печатна база, разбира се, имаме градска художествена галерия, много частни инициативи, гостуват изложби, познаваме местната художествена сцена. Но това не винаги е било така. След освобождението, интелигенцията, както четем в юбилейния сборник на Бургас от 1928 година, представлява една тънка прослойка, която обаче успява още през 1880 година да основе Народното читалище Пробуда, а през 1888 година отваря врати и Бургаската библиотека. Но малко преди това, през учебната 1886-87 година, една учителка на име Мария Хаджиева, която преподава в девическото училище, въвежда дисциплината рисуване и ръкоделие в града. Нейните ученички се представят със своите творби в Пловдивското земеделско-промишлено изложение от 1892 година. Това говори за едно самочувствие, за едно развитие, което продължава и в новия век. Бургас посреща този нов век с 10 000 души население. През 1910 година, когато в Бургас вече живеят 15 000 души, е открито дружество Родни звуци, което през 1921 година прераства в Народното музикално училище. Междувременно в Бургас има и театрална трупа. След Първата световна война пък се открива Бургаския окръжен театър и, разбира се, града започва да привлича и художници. Първият такъв художник, за когото знаем, е Петко Манчев Джуджев. Той преподава в Бургаската мъжка прогимназия. Той е възпитаник на първия випуск на Държавното рисовално училище и през 1915 година се представя със своята първа самостоятелна изложба именно в Морския град. Междувременно обаче там вече преподава и Генчо Митев, един от героите на нашата изложба Хоризонти на паметта. Генчо Митев е роден в Стара Загора, завършва Държавното рисовално училище при професор Мърквичка и пристига в Бургас още през 1910-11 година, за да преподава в мъжката прогимназия до началото на Първата световна война, а след нея преподава на Петко Загорски. По това време, през 1920 година, той открива и първата си самостоятелна изложба в Бургас. Малко след като изложбата му приключва, той заминава за Америка. Това е един много интересен период от неговия живот, защото завръщайки се след това отново в Бургас, а не другаде, той учителства много дълги години в мъжката и в девическите гимназии, обаче неговия ореол и така прякора му американеца така добавят един особен колорит в неговата дейност и изобщо може да говорим тук за едно различно светоусещане, което прави впечатление на съвременниците му. Генчо Митев преподава на Петко Загорски в неговото гимназиално образование и по-късно синът на Петко Загорски така си спомня за приятелството между двамата художници и това как те са общували помежду си. Тези спомени аз успях да запиша и събера преди няколко години по телефона, при лични срещи с Велин Загорски или чрез получаване на писма. И в едно от тези писма
прочетеме следното. По мое добре обосновано предположение, първият учител по рисуване на баща ми, Петко Загорски, е бил Генчо Митев, тъй като той беше единственият него видимо по-възрастен колега, с когото бяха свързани приятелски. Още като ученик в гимназията в Бургас, баща ми е получил особено влечение към морето. Затова не е било чудно, че това е била главната причина за него, след завършване на следването в Художествената академия в София, да се върне в Бургас и да започне тук работа като учител по рисуване. В Бургас той бързо създаде връзки с пристанището. Към тогава още идиличната му дейност, особено с гемиите, които тогава се предвижваха със силата на вятъра с платна. От това време са запазени много картини, някои от които заедно с старите скели пред малката митница. След Втората световна война, баща ми рисуваше товарните операции на корабите и някои пристанищни съоръжения в строеж. Една от картините му показва строителството на малкия басейн, чийто контролен инженер бях аз. Успоредно с това, баща ми се ангажира в създаващите се водни спортове като гребане и ветроходство. Той построи вероятно първата малка ветроходна яхта в Бургас, с която предприемаше излети край близките брегове. Със свои приятели и съмишленици през 1935 година е основал яхт-клуба в Бургас. В същата година е спечелил и първото ветроходно състезание в Бургас. В това писмо Велин Задгорски говори за едно произведение, което не е част от изложбата, и днес е в неизвестност, но неговата история, би казала, доста интересна, а именно. Най-голямата картина на баща ми, 1931 година, беше с два аламана, карани от по 8 гребци, при разтварването им от хамали, носещи пълни с риба кошове, които вървят по дървени талпи към брега през отново малката митница. Тази картина беше купена около 1947 година от Балкан Турист, тогава под дирекцията на Ячо Кабаевански. Тук аз ще допълня, това е бащата на нашата голяма оперна певица Райна Кабаеванска, който, продължавам с спомена на Велин Задгорски, преди това е бил областен инспектор по рибарство и добър приятел на баща ми. Картината беше окачена в големия Балкан Турист, т.е. ресторанта на хотел Империал на главната улица. По-късно тя беше окачена в други ресторанти, докато я намерихме през 1990 година в ресторанта в квартал Изгрев. И, слава Богу, я фотографирахме. По-нататъчната съдба на картината не е точно известна, но чух, че била открадната от някаква частна къща. За тази картина днес не знаем повече, но в изложбата са показани немалко други произведения на Петко Задгорски, които така представляват много интересни погледи към Бургас, какъвто го познаваме и днес, но и какъвто днес той е доста променен. Първият човек, който следеше ранните ми опити в рисуването, беше моят класен Петко Задгорски. Неизмеримо честен и неизказано старателен и може би затова създаде цяло поколение художници. Той се опитваше да насади у мен няколко неща – скромност, трудолюбие и любов към изкуството. Това са думи на Георги Баев, третия художник, представен в изложбата Хоризонти на паметта. Макар да е подредена хронологически, изложбата започва и завършва с творби на Георги Баев. Първата от тях е спомен от 1978 година, която въвежда посетителите в обстановката на начина, по който в миналото са били съхранявани спомените.
чрез отпечатъци, снимки, семейни портрети на една стена. Последното произведение от изложбата е една творба от цикъла "Човекът и изкуството", която Георги Баев създава след като е запалено неговото ателие. До това произведение се намирам аз днес. Ателието на Георги Баев е запалено след негово участие в предаването "Всяка неделя". Това събитие е разгледано от Петър Змейчаров в неговата книга Георги Баев "Пейзаж с фигура". Ето как синтезирано и доста образно, с малко думи, представя събитието автор. Докато трае интервюто с Геворг Геворгян във "Всяка неделя" и почтена България гледа с затаен дъх и възхита гневните тиради и откровения на Георги Баев, в Бургас неговите критици, с кавички, обливат стените и пода на ателието му с газ и драскат кибрита. Един тежък, аз бих казала невъобразим момент от биографията на художника. При пожара тогава изгарят произведенията, които той е готвил за изложба. Но той успява със своята творческа мощ от остатъците и огарките, бих казала, от своето ателие да създаде една от изобщо забележителните изложби, за които и до днес се пази спомен след този пожар. Какво казва Георги Баев? След това почувства как този пожар измами всичко от мен. Оголях като под струите на пожарникарския мъркоч. И отново чисто, бяло платно. 250 картини просто ги няма. Тях никога не мога да повторя. Една от картините, която оцелява в този пожар обаче, е изложена в настоящата изложба. Това е "Авария" от пожара по един така близко до метафоричен начин, бих казала, оцеляват и негови автопортрети. По-късно, когато го питат какво изпитвахте тогава, той казва: "Не може да се опише, трябва да се преживее". А на въпроса: "А как го преживяхте?", той през 1998 година отговаря: "Не съм го преживял още". Нашата изложба обаче избира да приключи хронологично през 1983 година. Именно когато ателието на Георги Баев гори, когато изгарят спомени, когато се затваря един възможен хоризонт на паметта. Не е случайно това, че в своята балада за кладата Блага Димитрова пише, че тогава гори и бъдеще. Ще ви прочета част от тази балада за кладата, която е публикувана в списание "Пламък" през 1984 година. Горят десетилетия безсъние, самотност, намръщеност, немота. Горят десетилетия бъдеще, пращят и хвърчат на разни страни, като зловещи гларуси над покривите, под които хъркат затлъстелите: "От какво ме засяга това?"
горят нашите очи. Нека оставим с тези думи. Нека по-рядко се питаме какво ни засяга това и бъдем будни и съзнателни хора в настоящето, защото настоящето, нашето настояще днес, ще бъде миналото на други, миналото, за което те ще се спомнят, миналото, което ще чертае техните хоризонти на памет.